новия брой на списание Агрокомпас четете: За най-голямото бизнес събитие в София, Месомания, Светът на млякото, Булпек, Салон на виното, Интерфуд енд Дринк и Сихре. И още: Междурегионален туризъм между България и Македония чрез култура, обмен на познания, традиции и срещи между хората. Защо земеделието няма да бъде приоритет по време на председателството на България през 2018 година? Гледните точки на Петя Ставрева, ирландецът Лео Макенроу, четвърто поколение развъдчик на породата месодайни говеда Абърдиин Ангус, разказва за предизвикателствата в бизнеса. Тези и още актуални теми четете в новия брой на списание Агрокомпас.